Само че не съм видяла дяволската стъпка. Намираме се. След 3 часа път от Чанаккале се намираме на Ивълък. Това е хълм близост до града, който е забележителен за това. Има много легенди, които разказват за него. И дяволската трапеза, сега ще я видите, ще бъде заснета ето там, в дяволската стъпка. Ела да видиш. Елате тук. Ето тук, ето снимай, да го снимаш вътре. Добре, чакай. Направи много. Речем, дай да те снимам тебе.